Здравейте хора, днес както виждате ще играем в Far Cry 3. Не знам дали ще видели, но ще играем в Far Cry 3. Аз съм Ismet Pro Extreme. Тази игра много ми хареса. Но сега за това не знам дали колко харесвания по нас ще събереме, за да почнем поредица на Far Cry 4. И тази игра може, между другото, да означава далечен вик, или не знам какво. Но не знам точно дали ще излезе Far Cry 5, защото ми се струва малко несмислено. Както миналия път, знаехте, отидахме там на една от горите, където имахме мисия да съберем някакви листа и да убием няколко животни. Сега не знам дали отпреди играта ми се е сейфнала, защото експорт ме викаше и не можах какво да... Бързах много и не можах. Но не знам това сега защо Не знам сега това защо толкова много зарежда, но ще скипна това. Здравейте много хора, както виждате, влязохме вече. Не беше много чакането. Сега да почваме. Добре. Това ще го скипна, защото и тук много зарежда миналия път, ако видяхте. И здравейте хора, както виждате, играта не се е запаметила. Това означава, че пак ще ходим до това място. С една стара тайка. Мърни се, бе! Това бъгне ли? Не знам какво стана. Ще гледам вече да се запаметявам игрите или там записите, не знам какво е. Сега ще видите тази кола какъв неприятен звук има. Добре. Айде бе. Добре, качваме се. Сега чуете само както. Някакво живува хора. Някаква тарантайка. Абе, защо? Извинявам се за това, хора. What the fuck? Защо? Але, само както звука другия път, но не знам дали да ви го пускам, защото е доста ужасно. Даже аз взема да се намаля слушалката. Към слушалката. Аз ще скипна тази част, защото е много метри. И хора, както виждате, тази кола ми се преобърна по време на път. Но сега не знам дали ще се я върна. Стой! Добре. Така. Не знам сега дали ще излезна тук нагоре.
чудите защо миналия път не ви казах довиждане, не ви съборите, защото малко път направи по-малък 10 и други сега да ви го кажа предварително, защото моят бандика не е what the fuck, защо? Фейл. Но защо не мога да... Не във водата, бе. И това е било. Довиждане, хора, това ще бъде всичко от този клип. Ако ви е харесал, харесайте го, абонирайте се за мен и благодаря ви, че бяхте с мен. Довиждане.